Ко стана, е? Здравейте, хора! Аз съм скаличката на България и скаличката на БГ. Днес ще правим ревю на 50 годишна щупена ножица. Оператора се пука от смях отзади. Така, ножицата се намира в ето и този куфар, който може да ви е познат от минало видео. Три, две, едно. Ето е ножицата. Махаме куфара. Това е ножицата. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, харесайте го, споделяйте, базикам сънето и край на видеото. Значи тая ножица, ако и намеря някъде сериен номер, тя е, пише тук 35-5. Ето покажи, 35-5 е тук, точно под болта. Това е името на ножицата, 35-5. Тя е черна в дръжките и с нормални острията. Ще отрежем и ето е тая хартийка, за да видим дали реже още. Чай, да прегънем малко. Да стане малко по-те... Ето. Защото съм сигурен, че ножицата реже. Ножицата режи перфектно, просто няма какво кажем. Ето. Какво стана? Ножицата изряза перфектно, хора. Вие трябва да му слагате цяката глица. Оп! Тя има чоло, ме! Тя има чоло ножицата. Сега ще отрежем. Ейте хартийката. Страхотно ножица. Виждате ли как реже? 50 годишна. Тя има чалон, хора. Просто всичко си има чалон. Значи това е ножицата. Прибираме обратно в куфара. С всичките изделия нейни. И къде? Това е ножицата. Затваряме. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се, харесайте, споделяйте, за да правим watch time малари и да може да правим earnings, как беше печалба от канала, за да мога да инвестирам все по такива хубави видеа. Благодаря ви, че си изгубихте времето с мене. Чао, бъдете здрави и до нови срещи!